Здравейте, приятели! Ние продължаваме разходките. Погледнете за какво става въпрос. Така. Сега отиваме на колелото, на Виенското колело. Аре, Мило! Хайде, Злато! Още малко! Утре ще бъдем на кораба. Може да прескочим до Майорка, не се знае, до Палма де Майорка. И ще видим все пак. Така. Красота е, нали? Айде до после.